Святий апостол Андрей се нарича първозванни, понеже пръв от апостолите бил повикан да тръгне след Христа. Когато Йоан Кръстител се явил в Юдея, той станал един от неговите ученици. Андрей стоял на брега на Йордан, когато Йоан предтеча, посочвайки на народа минаващия Иисус, казал: «Ето агнецът Божий». Името на Свети Андрей често се среща в Евангелието. За него се споменава в разказа за нахранването на народа с пет хляба. Андрей заедно с трима други апостоли разпитвали Господа за бъдещата съдба на църквата и чули пророчеството за разрушаването на Йерусалим и за свършека на света. Пръв руският летописец Нестор разказва по предание, запазило се и до днес, че Свети апостол Андрей стигнал по река Днепър до мястото, където сега се намира Киев. Като се изкачил на един хълм, той забил кръст и казал: «На това място ще възсияе Божията благодат, за да се издигнат църкви на Христа и истинската светлина да излезе от тук по цялата страна». Сега на същия този хълм стои църква на името на Свети Андрей Първозвание. При император Констанций мощите на светеца били пренесени в Цариград и поставени в църквата Свети Апостоли, но когато кръстоносците завладели града, те ги пренесли в италианския град Амалта. Там почиват и досега. Свети апостол Андрей е прият за апостол на православните славяни – българи, сърби и руси. Помнете вашите наставници, които са ви проповядвали Словото Божие, и като имате пред очи свършека на техния живот, подражавайте на вярата им, цитират божествените думи евангелистите, защото Иисус е казал: «Аз ще прославя ония, които мене прославят».